Продължаваме мача срещу брестовичаните. Митко, той подава към Цветан. И към Кирчо идва топката. Малкият Меси се опитва да я вземе. Малкият Милко. Той подава към Васко. Георги я взима. Браво и Цветанчо. Това е аут от Цветан. Добре. Сега да видим какво ще стане. Интересен матч срещу брестовичаните. Ето ви. Сега към Васко. Играта е добра. В момента са концентрирани много върху футбола. Приятели. Вчера отидоха в стадиона много... Но! Това е Сака! Добре. И Сака за малко ще да я вземе. Сега. Цветан срещу Ди Мария. Яшко не може да я вземе. Вада това е! Кучето умря! За малко ще да умре кучето. Сега той подава към Дани Рангелов, скъпи зрители. Той подава към Валю. Това е удар на Валю, но нищо не може да стане. Малкият Меси, малкият Милко. Исак изчиства топката много добре. Ето го Георги Роналдо. Браво. Той дава тъч към Васко, но той не можа нищо да направи. Той сега се опитва да я вземе, за да оправи играта, но не. Добре, Рангелов спасява топката доста добре. Браво. Ламбов. Христев. Рангелов влиза. С добра атака. Но Марчевия пак избягва топката от Рангелов, скъпи зрители. Това е доста добра защита за други отбор. Сега Христев центрира, скъпи приятели. И това е гол, скъпи приятели. Това е гол! Гол за други отбор от Васко. Добра игра, приятели. Започва следваща атака срещу други отбор. Добре. Сега подава към Цветан. Ламбов. Но той се опитва да я хване с ръце, но пак не можа Аргировия. Това беше пропуск от Христев. Добре. Това е аут за следващия отбор. Сега почва атаката. Този клип ще е качен в YouTube, мили приятели. Може да го гледате, да се абонирате за моя канал и да харесате много ясно и да споделяте. И сега започва атака, но Кирчо пак освобождава топката от Рангелов. Той подава към Ламбов Меси, Ламбов Беко. Добре. Напрежение. Рангелов успява да измъкне топката. Подава към Йотов. И това е Ламбов. Христев, какво ще направи Христев Мирни? Йотов пак я взима, но то пак... Сега, той какво ще направи? Към Бошков подава и това е удар на Бошков и... Аут, скъпи приятели, добре. Добра атака беше към следващия отбор, нали, но... Има малко напрежение и този Исак Марчев, той много добре спасява топките за сега, скъпи приятели. Рангелов подава към Ламбов, Цветан Ламбов. Отново топката към Ламбовия. Напрежение с Васил. И това е тъч за тези. Той подава към Христев. Ламбов. Какво ще направи Ламбов? Това е спасена от Рангелов, скъпи приятели. Но още един път, но не, Ламбов е измъква от Васил Бошков. Сега Яшко Аргиров. Но нищо не може да направи. Яшко пак я взима и какво ще направи Яшко? Това е Роналдо! И това е спасение! Това е спасение от Ицо Огнянов. Браво! Добре спасение, приятели. Добра атака също, но това е голям аут. Това е красив аут от Ицо. Това е голяма паника, скъпи приятели. Сега центриране към Аргилов! Какво ще направи срещу Ди Мария? Приятели, там става голямо напрежение в момента. Аргиров успява да я вземе. Добре, атака срещу двама. Ламбовия взима, малкия Ламбов, 1.42. Добре, приятели, какво ще стане сега? Интересно. Това е спасение на Ицо Огнянов. Васил какво ще направи? Подаване
Иска я Рангелов и също успя да подаде на Рангелов. Ще видим какво ще стане сега. И това е пропуск. Добре, приятели, това беше матч от нас. Следващия път повече. Довиждане.